трябва да се опитате да адресирате абсолютно всяко едно притеснение, което хората могат да имат относно вашата компания. И грубо казвам, как ги нави? Да работят при теб. Мотивирал ги по някакъв начин. Обзето старшия ни програмист, който сега и който и тогава знаехме, че е най-голямата машина на света, с гъвкаво работно време. Някои хора с предлагане на съответно някаква растяща схема, като заплатата, например, винаги обзето бизнеса, стартъпа е някакви прогнози, които си правиш за след това, за следващите месеци. И някои хора ги започваш с, например, няма да можем сега да ти платим толкова, но ще расте така и така заплатата, като сме им начертали месец по месец как би растяло, което по някакъв начин се вързва, така че тези хора да се заработили на нещо, да са влезли пари в компанията и ние да можем да им платим. Други хора с статус, хора на които сме им дали, ти ще бъдеш, да кажем, ръководител на това или това. Имахме един отдел, който общо взето тъкмо се създаваше по едно време, като бяхме още малки. Човека, който назначихме, го кръстихме ръководител на този отдел и общо взето той си изпълняваше и програмистските неща, плюс и малко комуникация, плюс и не знам си какво. Него го кефеше да се напише, че е менеджер. И съответно, нали, когато започна да му пораства тима и да не имаме хора под него, наистина започна да се случва. Други хора сме успяли просто с личното си отношение да успеем да привлечем хора, които са успели да повярват още тогава в нас. Подобни начини. Но трябва да намерите на всеки човек индивидуално как да му натиснете бутончето и какво бутонче всъщност би проработило за него. Общо взето, повечето от рекрутмента, който сме правили в първите години, не се случваше в офисно интервю, беше на бирички в след работно време, където пинем няколко биричка с няколко човек. Кажи на теб какво те кефи, какво такова. Ти знаеш ли, че при нас всъщност ние имаме такава възможност. Ние може да ти го предложим. И общо взето сме се опитвали винаги да бъдем гъвкави. Нещо, което други компании не могат да предложат.